Аз съм Ивето. Днес сме на кладнишкия манастир Света Никола. Нека ви разкажа малко повече за него. Ранна история и място. Манастирът е разположен на западния склон на планината Витоша, близо до село Кладница, около 30 км от София. Над и около манастира се намират останки на средновековна крепост, градището. Според гледанията, крепостта е съществувала още през 5-6 век, а по-късно през Второто българско царство е имала важно стратегическо значение. Смята се, че манастирът възниква през средновековието. Някои източници посочват средата на 13 век като ориентир. През османската епоха манастирът престъпява множество изпитвания. Крепостта и манастирът били разрушени, имотите им изграбени. През 19 век се споменава, че през 1848 година турските власти, според преданията, се изпратили заптиета и са убили игумена на манастира. Главният етап на възстановяване започва през 1841 година по инициатива на местният радетел Спас Бурнов от село Марчаево, който според преданието получил от султана Ферман за възстановяване. Строежът приключва около 1845 година с изграждане на църквата и стопанските сгради. През 1883 година са направени стенописи в манастирската църква. Интересен детайл: в манастира има изображение на Света Троица с 3 човешки лица, рядък мотив в българската икономика. От 20 век до днес манастирът е признат за паметник на културата. През 2012 година манастирът пострада от земетресение, което засега сградите. В наши дни обителта функционира с монашеска или енорийска дейност, макар и с предизвикателства на поддръжка. Манастирът е връзка между природата в полите на Витоша, историята с средновековна крепост и обител и духовността, архитектурно и художествено. Стенописите и иконостасите век са ценни за изследване. Едно от редките визуални решения – образ на Света Троица с 3 лица. Манастирът има важна роля в локалната история на село Кладница и околността, като духовен център и символ на устойчивост. Това беше за този път. Надявам се ви е харесал клипът. Препоръчвам да се посети и чао до другия път.
Тук ли трябва да показвам или тук долу? Не, Клика. Ще сложим тук да ми е талисман на телефона. Аре, слизай. Сега па не иска да слезе. При малко искаш да си кажеш, сега не иска да слезе. Аре, слизай. Слизай. Уй. оставя. Още една. Елай ти. Аз съм магнит за калинки. Но до вечера не мога да се справим, ако не правиш. Така е, знам. На 8 век като ориентир. Това го сбърках. Това не е 8 век.